Здравейте, тимчета! Днес е първото ни видео и ще ви покажем как да качим 9-та арена на Clash Royale. Така, първо ми разгледайте дека, имаме Night Witch, разбира се. Може да го копнете, разбира се, ако имате Night Witch, де. Така, започваме битката. Малко ни е бъгът нека. Така, дано да качим, да не падне, защото ще стане лошо. Чугошо. Така, гледаме боулера напред. Много радости, много чудо. Охо, бандитка. Така, виждате много добро комбо, което ни развалиха, разбира се. Така. Малко ни развалиха атаката. Така, сега ще направим едно комбо. Giant. Аз знам как се казва картата. Един боулер. Ох, този Baby Dragon. Инферно. Night Witch може да направи нещо. Разбира се, като събац. Малко ни развалиха комбото, на разбира се. Така, малко приключи имаме тук. Така ще пробваме отново някакво комбо, за да може все пак да качим 9-та арена. Да не падам, разбира се. Като гледам на къде са тръгнали нещата. Този как рейдер. На 22 кръв, о май гад, давай! Малко проблеми имаме с обстановката и с всички юрди, които използваме за клипа. Охо, Грейвиард, играта за грубия.